Здравейте, ягодки! В момента върва. В момента съм в квартал Дружбакът за начало да почнем. И в момента след мое едно дълго и голямо проучване върва към спирката на трамвай номер 23, който се оказа, в Google видях, че е най-старият трамвай в София. В смисъл, стар трамвай, много стар. И като гледах на снимките, даже се очудих как още се движи този трамвай. И сега отивам да ви го снимам, да се кача на него. И доколкото разбрах, защото аз много не разбрах точно какъв му е маршрута, тръгвал тук в Дружба и ходил до Гео Милев, до квартал Гео Милев, което е тук горе-долу близо до Дружба. Но не съм много сигурен. Току-що установих, като идвах с автобуса. Между другото, маршрута на този трамвай е доста къс. Реално този трамвай минава през гара Искър и Искърско шосе. Но току-що установих, че релсите, защото го видях трамвая да минава има едни релси пред нас, аз ще ги видите. Първо ми направи впечатление, че са широки, такива като на влак. Второто, което ми направи впечатление, малко ме оплаши, че релсите отиват в гората. Буквално сега ще видите. Между другото ще забързам, за да го фана трамвай, защото е след 10, даже след 5 минути. А минава на 30-40 минути веднъж и ако го изпусна, няма да чакам следващите 40 минути. Ето натам отиват релсите в гората и... Това малко ме оплаши. Ето, сега ще опитам да пресеча. Чакайте то. Оле, май тръгва. Ягодки, боже, само да не го изпусна. Само да не го изпусна. Моля ви. Моля ви. Ще го фана ли? Еми би трябвало, аре бе, то светофар, що не ме пуска. Червено ми е. Трамвай е на предната спирка и наистина е на много време. Не трябва да го изпускам. Просто не трябва. Оф, моля се да го фана. Оле, са, разсъпка ми се сърцето. Аре бе, пусни ме. Добре, светофар не ме пуска, това е някакво несериозно. Пусна ме. Бързо. Не трябва да изпусна този трамвай, наистина. Иначе ето магирелсите, наистина. Ето тук. Е, тук е спирката. Ето. Това е спирката. И натам отива. Чука! Айде сега ще чакам 5 години. Харко, не ступила наистина. Аре, и то ли се това ще ме държи, бе, хора? Трамвая идва. Ох, нещо почвам се отчаивам от светофарите. Те са против мен, те са наговорили. След дълга пауза ми пусна светофара. Са, ето ги въпросите релси на трамвая. Ето, вижте на къде отиват. Буквално отиват на та. Вижте. Така, наистина са като на влак. Ми направи впечатление. Ето тук. На това табло му пише маршрут. Ето сега ще проверя по-добре. Той тук спира само този трамвай. Ето, чакайте. Да, това май е там, където въртат многото рейсове. Доколкото така разбирам. Няма да приберем колко спирки ще пътуваме с това чудо на чудесата. Дванайсет спирки, 13, нещо такова, да.
Като ето тук, ето тук трябва да е гара Искър, не е тази спирка. А някъде ето на тази или на тази трябва да е гара Искър, слуша се. И така, в момента между другото не знам защо изпаднах в паника, че трамвая е тръгнал. Той още е на първата спирка и още не е тръгнал. Но всеки момент ще тръгне. Между другото, този трамвай върви до много рано. Буквално фащам предпоследния трамвай. Следващия е последния. В момента, че се искам само да ви кажа, минава малко след 7:30. Така че този трамвай е до много, много рано. Но пък за сметка на това, всъщност почва много рано сутринта. Мисля, че аз му гледах разписанието, му го позабрах, но около 5 сутринта му беше първия курс. Демек компенсира малко с това, че свършва рано. Започва също много рано. Но аз за първи път... Не, за втори ще се кача на този трамвай. Не, за първи път ще се кача. И не знам какво да очаквам. Наистина, всеки момент трябва да дойде. Между другото, искам да кажа, че поръчките, смисъл тези поръчки за видеа, няма да ги правя, защото просто някакси много не ми се получава с графика, съжалявам. Демек на този етап отпада поръчката и за Горна Оряховица, и за Пловдив. Така че на този етап наистина много съжалявам. Просто няма как да ги направя, защото ми е малко натоварено. Но при първа възможност ще ги направя. Ягодки, току-що установих, че трамвая идва. Малко подрани, защото аз проверих и разписанието му. Трябваше в 20:10 да тръгна от предната спирка. А той вече идва на тази спирка. Ето го. Аз като се кача, ще говоря по-тихо, между другото, защото вероятно ще съм единствена, който се качи на този трамвай. Ето ми е картата. Маля, той е много стар, наистина. Мен ме е страх се кача на това. И къде отива в тази гора сега? То вече е при вечер. А, чува се цъмбуркане по релсите. Аз ще се кача сега. Якотки, той тръгна веднага. Ято ми да са къде отива. Ето, пресичам главния булевар Дружби и сега отиваме в гората. Буквално. Мале, ма той е на диванчета. В смисъл, вижте колко е меко той. На диванчета. Не го очаквах това. И е много удобен. А, има за багаж горе. Никаква идея къде съм. Не знам къде отива този трамвай. Заради вас го правя, сега къде ще ме закара, не знам. Еми, харесва ми трамвай, между другото, хубав е. Ще му дам 9,5 от 10, само защото няма климатик. Само заради климатика ще му дам 9,5 от 10, много ми хареса. А,
И той спя на нищото сега. Спряхме на нищото. Не знам къде съм. Следваща стигаха улица Мюнхен. Някакви улици говори. Тръгва малко рязко. И все пак 9 от 10. 9,5 от 10. Това е тази улица. И пак влязохме в гората. Изобщо не знам какво се случва. Пожелайте ми да оцелея. Дайте палец нагоре, се намерите за канала. Чао!